Здравейте хора, аз съм който съм и днес ще правим Big Vault Crate Unboxing във втори сезон вече на ТТВ. Съжалявам, че не е имал от толкова много време епизоди, но нека започваме. Ще мълча. Чай да видя само дали записвам. Добре, записвам. И нека преминаваме с втората. Shit. Добре. Ще оставя... Вижте какви неща имам тук. Ще оставя брадвата и... Да, само това ще се оставя. Другото ще се го взема в мене. И нека продължаваме с следващия Vault Crate. Опа. Дай ми броня. И ще ми се попадне. Добре. И сега остават още 42 Vault Crate. Отново шит. Да видим този. Какво ще ми се падне? Изненада. И можеха ли по шит неща да ми се паднат? What the fuck? Ще намаля звука, защото така. Добре. Това ми харесва. Шакне спец на Smite 3, Breaking 3, Fire Respect 2, Looting 2. Между другото, къде ми е другия май? Мисля, че го загубях, ма както и да е, това е друга тема. И нека преминаваме към следващия Vault. Окей. Дано ми се падне нещо хубаво. Шит. Добре. Бягай. Не говоря много, защото и аз не знам защо. Ето сега предполагам, че се чувам по-добре. Шит. Ним тагове. Няма ли ми се падне нещо хубаво накрая? Добре. Ендрино, честерино. Имаме готова каска. Само трябва да си ни хубави панталони. Цялата броня ми трябва. Дете, тук се пада. Знаете ли? Нищо не знаете. Може да се направя ферма. XP ферма. Добре. Дай ми нещо хубаво. Моля ти се.
Брони. Fuck you. Това не е Джак Лантърн. Добре, Efficient 3, Breaking 3, Fortune 3. Слагаме при другите кирки. Тук му ми трябваше една кирка с... кой беше Fortune, да? Още 29. Волткея. Стига да е... Дано записа да се получи. Добре, всъщност това беше хубаво, защото базата ми трябваха супер много ендър честове, защото постоянно да идвам да спална за ендър чест малко тъпичко, ама и какво ще ми се падне от този ке... Fuck you, Джако Си Лантърн. И... Fuck you, Iron. Не гледам. Няма да гледам. Лист. Няма да гледам. Този и следващия няма да гледам. Какво ми се е паднало, знаете само вие. Аз то няма да гледам. Бащи тъпото. Добре. Това ще... Да ги свърша, това ще е за епизода. Ще се кажем чао. И в следващия епизод ще ви покажа какво съм направил по базата ми. Нали, какво имам там? Бау. Ама вече да завърша една крепостна стена. Изненада. Един стак. Тук до мен имам лукчета. Ще взема едно лукче. Не, няма да се взема, в епизод не се едя. Код. И то път няма да гледам. Шит. Почнах да се притеснявам и то път няма да гледам. Молете се. Баскив. И ще ми се падне диаманти. Ще ги прибирам в честа, защото няма място в мене. Аз трябва да ставам да уча, ама как ти да е това отделя въпрос. Нищо хубаво. Така. Пъмкин. Може да се направя пъмкин ферма, ама за какво ме? Дай ми едни шибани
Добре, бутушки ставам, аз исках панталони. Бутушки си. Имам си. Почти. Да, същите. И още 12 плюс 113. И ще приключвам за епизода. Добре. 3 каски. Трета каска. Няма ми стигне хендър честа даже. И следваш Vault Crate. Да, точно това исках да ми се падне. Айде, искам да свършвам по-бързо. Да знам, това ги, тия Vault Crate ги събирах към 2 седмици, не съм ходил на евенти. Добре, мерси за това, за тия панталони. И сега ще ми се падне. Добре, и пика е. И от време на време аз ще събирам така волткейовете и ще ги отварям на епизод. И пика е. Ако има някой от вас, който ме гледа в момента, моля, искам да напише в коментарите в училище коя е най-злобната госпожа и откъде е. Откъде е и коя е най-злобната му госпожа. Това беше шит. Това беше урига, не съжалявам. Ама ядах мусака и долу ригам мусака, оле, бавен. Това не ми трябва. Закъсвам тия кони, това не ми трябва, това не ми трябва, това. Не мисля, че ми стигне останалото. Нека видим. Дай ми честплейт. Искам вече честплейт. Тишина. Вау, един с така карам блокове. Ти се будалкаш. Are you fucking kidding me? Да, точно това исках. Тишина. Добре. Да видим. Предпоследния кей. И от него ще ми се паднат 16 блока злато. Да се помолим за следващия кей. Стига толкова. Нека го отварям. Нека го отворим. Няма да гледам. Няма да гледам. Не гледам. Не гледам. Какво ще ми се падне? Шит. И хора, това беше от този епизод. Надявам се да ви е харесал Vault Crate Unboxing-а. И до следващия път. До следващия път. ББ.